Остава ви в ръцете на Калин да ви обясни какво ще ви прави, ще ви покаже. Така, тук имахме един цвят, който вчера го подготвяхме. Беше един цвят, ние го направихме тип омбре. Изросихме просто леко дължините с пудра на Joico, включително с Bombplex. След малко ще ви обясня и техниката, само да се подготвя модела. Някой, между другото, колеги, работи ли с лайф, боите на лайф? Една-две ръчички, добре. Тези, които са работили до момента с лайф, ще им бъде изключително лесно да работят с новата боя на Suprema, защото тя е позиционирана на абсолютно същия цветови диапазон. Тоест, каквито са цветовете на лайф, се получават същите при Suprema едно към едно. Но това е само. Повече няма.